Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Аз се казвам Преслава Маринова, а в днешното видео най-после ще се гримираме. От много време не бях снимала видео свързано с козметика и грим и много се вълнувам. Доста се чудих какъв грим точно да ви покажа и избрах да ви покажа моя сигничър грим. Грима, който си правя почти всеки път, когато трябва да се гримирам, и грима, който смея да твърдя ми седи най-добре от всички, които съм изпробвала до сега. Така че ако мислите, че ще ви е интересно и забавно да видите как се творих този грим върху лицето си, останете заедно с мен. Започваме като предварително добре сме измили лицето си и сме нанесли грижа за кожата и може да нанесем първия грим продукт, като аз винаги започвам с фондютена и използвам този фондютен на L'Oreal от серията Infallible Matte Cover. Моя в момента е цвят 300, което е доста тъмен цвят, но както виждате лицето ми е една идея по-светло от останалата част на тялото и този фондютен в момента ще ни помогне да оправим ситуацията. Сега ще видите горе-долу какво количество нанасям. Това е сравнително голямо количество, но тъй като аз имам все още някакви белези останали от моето акне, предпочитам те да бъдат добре покрити. За целта използвам гъба на Shein, гъба за нанасене. Изключително много ги харесвам и даже да не кажа, че ги предпочитам от гъбичките на Real Techniques и други конкурентни марки. Много са бюджетни. Линк за всичко, което ще използвам, разбира се, ще има долу в описанието. А сега ви оставям с забързани кадри, тъй като ще си отнеме малко време на нанасянето на фондютена. След като нанесах фондютен по цялото лице, е време и за коректора, който нанасям само около зоната на очите, за да може да я изсветлим. Коректора, който аз използвам, е на Catrice Camouflage в цвят 015 Honey. Това е един от най-бруталните дрогерийни и бюджетни коректори, които може да използвате. Използвам го сигурно вече от над 5 години и не го заменям. Това, което правя, е да го нанасям само тук в началото на зоната около очите и разнасям нагоре, за да може да се постигне някакъв лек лифтинг ефект. Може би видяхте, че си нанесах фондютена и на зоната около очите и надолу към врата. Точно за това не нанасям допълнително коректор на горния клепач, тъй като няма нужда. Така, това е с коректора. Не го нанасям на други зони. Понякога, ако имам някоя по-страшна пъпка, която трябва да се прикрия повече, нанасям и на нея, но в момента положението е добре. Затова ще останем само до тук. След като съм нанесла фондютена и коректора, винаги фиксирам с пудра. Тази пудра е на Revolution и е с безцветен цвят. Води се Translucent. Нея я нанасям, като започна под клепачите. Това е бейкинг пудра, така че е нормално да изглежда така. Нещо, което правя е преди да нанеса да съм се убедила, че отдолу коректора или фондютена не се е врязал в тънките линии, тъй като ако вече се е врязал, докато бейкваме, то ще си остане така. Затова много хубаво преливам първо с гъбичката всички продукти и след това започвам процеса по бейкване, който не го правя точно като бейкване, тъй като не поставям пудрата и не я чакам примерно 5 минути да поеме от продукта. Ами просто така с апликатора за гъбичка притискам. Така някак се получавам по-добри резултати и през целия ден нищо не се врязва в тънките линии. Така че ако не сте пробвали този вариант на бейкване, така да го наречем, пробвайте го, тъй като на мен наистина ми е по-удобен. След като съм нанесла около клепачите, разнасям и по цялото лице с останалия продукт. На мен ето тук в назолингвиалните бръчици коректора фондютена обича да ми се насъбира. Предполагам, че е така при всеки човек.
Това, което исках да кажа е, че фондютена на L'Oreal е изключително хубав за хора с акнеична кожа или които имат белези, но тъй като е матов, една идея повече се врязва в финните линии, не е като хидратиращ фондютен, така че имайте го на предвид и винаги бих препоръчала на човек, който използва този фондютен, след това да използва и някаква пудра, за да избегне този ефект. Базата на грима ми е готова, ще се доближа да видите какъв ефект се получава. Както виждате, доста матов. Аз по принцип не съм привърженик на глоуи ефекта и винаги съм харесвала по-матовия грим. Сега е време и да дефинираме лицето, като използваме контур. Аз използвам този прахообразен на Revolution в цвят 01 Cool. Използвам и такава обикновена четчица, даже не помня вече откъде е купувана. Контура е нещо определено, без което не мога и обожавам по-дефинираните скули, по-дефинираните лица като цяло. Това, което правя е да следвам линията на естествената ми скула, начин по който може да разберете къде е вашата, ако имате по-пухкаво лице. Е просто да застанете ето така и тя ще се очертае. По принцип, ако нанасяте контур по-нагоре от естествената ви скула, се води, че ще имате още по-опънато лице и Fox Eye Lift, но на мен много не ми харесва. Така че се придържам към стандартното нанасяне. Горе-долу това искам да постигна на скулата. И сега е време да го блендна с останалата част на лицето, като на мен ми харесва да нанасям и нагоре към челото, което го прави визуално да изглежда по-стеснено. Нанасям и ето тук в горната част, което го прави пък да изглежда визуално по-късо. Мисля първо да направя само едната страна, за да може да ви покажа каква е разликата, когато лицето е контурирано и когато не е. След това друго нещо, което обичам да контурирам е отдолу под челюстта и под брадичката, тъй като за мен това прави най-голяма разлика в лицето. Трябва да сме много внимателни с тази зона, тъй като ако не се прилеят добре нещата или ако прекалим, малко се получава смехотворно. Затова тук гледам да използвам максимално най-малко продукт, като го концентрирам най-вече тук и нагоре и надолу към брадичката гледам да прелея. Преливаме цялото това нещо тук, за да може горе-долу да изглежда не като петна, ами да се изглежда прелято. И това е едната половина на лицето, контурирана, това е другата. Просто разликата е толкова голяма, че сами може да видите, че и челюстта ми изглежда по-нагоре и скули и всичко. Така че сега ще направя и другата половина и се връщам за да контурираме и носа. За контура на носа ще използвам ето тази четчица, която е доста по-мъничка. Тя е купувана от DM. Не знам точно на каква марка, но 100% все още ги има. За носа това, което правя е отново взимам същия контур на Revolution и съвсем леко нанасям на върха на естествения ми нос, тъй като аз не си го контурирам кой знае колко много, но отново просто за да не изглежда всичко като едно голямо бяло петно и да имаме някаква дефиниция. Виждате къде нанасям? Нанасям на тези две линии тук, под самото носле, за да изглежда по-вигнато и по-чипо. И ето тук отгоре отново, за да се постигне същия ефект, като го нанасям с кръгообразни движения, за да може да се прилее. Тъй като бронзанта не е много по-тъмен от моят цвят на кожата, не е необходимо кой знае колко много приливане и мъки тук. Така че ето това е резултата, който аз гоня и на който на мен ми харесва. Има момичета, които правят страшни неща с контурите на носа, но там вече кремообразни техники, кремообразни продукти, прахообразни, страшни техники, но на мен не ми се занимава чак до там. Продължаваме с любимата ми част, която е хайлайтера и ще използваме този уникален хайлайтер на Catrice. Не знам дали още го предлагат, но ето пак ви го показвам. Това е най-добрият хайлайтер, който съм ползвала някога от бюджетните продукти поне. И го обожавам. Нанасяме с ето тази четка, която съм я купувала от Shein и за хайлайтер върши супер работа. Това, което правя е нанасям на върха на скулата. Нещо, което трябва да знаете за мен, че аз много обичам хайлайтер, обичам да блести. Вие не е задължително да нанасяте толкова голямо количество, но на мен наистина много ми харесва.
Ето, предполагам, може да видите блясъка колко е красив и някак си е горе-долу естествен. Не е като на големи частици, ами си е перлен. По принцип на мен на лицето ми харесват златните неща, златни сенки, всичко да има топъл оттенък, но специално за хайлайтера този с перления оттенък мисля, че ми седи най-добре. Нанасям на върха на носа, леко нанасям продукт и върху целия нос, дължината му. Нанасям върху горната устна, за да може после тя да изглежда по-голяма. Така леко с пръсти преливам, когато съм се оляла. И друго място, на което може да нанесем хайлайтер е ето тук леко на брадичката, за да изглежда по-остра. Ами, това е с хайлайтера. Друго нещо, което обичам да нанасям понякога е бронзант. Използвам този също на Revolution, който има златни частици и е много подходящ за лятото, тъй като ни предава такъв ефект, все едно се връщаме от плажа. Взимам съвсем леко с същата четка, която нанесах контур и нанасям на същите места, които имаме контур, но съвсем леко, колкото да предадем точно такъв вид, все едно сега сме се прибрали от плажа. Ами, с лицето сме напълно готови, време е да преминаваме към веждите. За да запълня веждите си, използвам ето този автоматичен молив на Maybelline в цвят 01 блонд. Не е най-добрият молив, който съм използвала, но е един от най-добрите дрогерийни. Най-хубавият автоматичен молив, който съм използвала някога е на Lancome. Ще го оставя тук. Ако имате възможност да си го закупите, давайте, защото това наистина е молив, който не се чупи. Този малко или много се чупи всеки път, когато го ползвам. Но поне като цвят ми допада. Това, което аз правя за веждите ми, тъй като както виждате, те са си достатъчно плътни, поне според моите виждания, че нямат кой знае каква нужда от запълване. На първо място, разбира се, ги сресвам и започвам да попълвам там, където има някакви дупчици. Тъй като моите вежди, както веждите на всеки един човек, са различни, аз си избирам една вежда, от която да започна и това е по-хубавата вежда, която в моите очи е ето тази. Затова първо правя нея и когато тя е готова, гледам да направя другата, възможно най-много еднаква като нея. Не знам доколко ще се вижда сега точно какво правя, но започвам с горния ъгъл на веждата, защото тук имам най-много дупчици. И просто си запълвам. Разрисвам си всеки път при нужда. И сега ще забързам кадрите, за да не гледате глупости. Ето, молива се щупи. Казах ви, че много лесно се чупи. Така, тази вежда е готова. Може да видите как съм я запълнила. Като тук отпред почти не използвам продукт, единствено само отдолу. Може да видите, че не е перфектно нанесен, но тъй като ще използваме коректор след малко, не ме притеснява това нещо. Сега това, което правя, е просто да направя и тази вежда максимално като тази. Нещото, което най-много им правя, реално е да ги запълваме ето тук и отпреде почти не ги пипам, тъй като е по-добре. Отпреде косъмчетата да са по-рехки, да използваме по-светъл цвят и накрая на веждата вече да се сгъстяват, тъй като това е по-естествен вид на веждите. Когато си ги правите, гледайте да не запълвате много отпреде, тъй като стават квадратни. Вече и двете вежди са попълнени и сега, както ви казах, ето тук отдолу ми прави впечатление, че не е толкова добре оформено, колкото тази вежда. И това, което правя аз, е да взема една такава скосена плоска четка, коректора, който съм използвала. И както след така самия апликатор, взимам малко коректор. Трябва да сме внимателни да не прекалим, тъй като става много лошо положението. И с четчицата просто отрязваме там, откъдето имаме нужда. Понякога това го правя под цялата вежда и нанасям абсолютно под двете вежди навсякъде, понякога и отгоре. Зависи къде сме предробили работата и имаме нужда от поправка. Но в момента мисля, че единственото място реално е тук, затова няма да клепам още коректор на други места и ще го оставя само тук. Когато съм нанесла линията, просто си го избутвам надолу, за да ми е по-лесно да го блендна сега с гъбичката. Взимам си гъбичката, блендвам съвсем лекичко
И внимателно да не отидем по-нагоре от веждата, тъй като тогава ще трябва да повторим цялата процедура отново. Помагам си с пръсти всеки път, когато имам нужда. И това е готовия резултат за моите вежди. Аз ги харесвам такива, по-натурални, не ми се занимавам много с тях. И последният штрих по тях е да ги фиксираме с спирала за вежди, като аз използвам Control Freak на NYX. Това ми е най-любимата спирала. Тя е с голяма четка, почти като спирала за мигли. Първо, че тези малки четки не са ми удобни. Второ, че това за мен си е най-добрата спирала. Ако не сте я пробвали, пробвайте я, тъй като държи веждите наистина фиксирани доста дълго време. Освен, обаче, ако искате да си правите вежди с ефект Soap Brow, тогава няма да ви свърши работа, тъй като няма толкова силна фиксация. И по-скоро просто ги държи ето по този начин, подредени в естествената им форма. Аз, както виждате, не си ги дигам нито нагоре, нито където и да е било. Харесвам си ги така естествени. Придава им обем и ги държи фиксирани. Това е всичко, което аз искам от една спирала за вежди, така че си ми е фаворит. Напълно сме готови с веждите. Преминаваме към очите, като аз ще използвам ето тази голяма палитра на Revolution отново, като вече всеки следващ път, като ви казвам, че ще използвам някой цвят, смятам тук да сложа една снимка и да виждате точно кой цвят използвам, тъй като те са толкова много, че лесно може да стане объркване. Започвам като отново с гъбичката блендвам още един път под очите, тъй като тук не сме ги фиксирали с пудра или с каквото и да е било. Затова блендваме още един път всички кремообразни продукти, които сме използвали. И с ето такава четка, тази е на EcoTools, доста пухкава. Взимам светъл цвят и нанасям на целия клепач, като за мен най-важно е отново подвеждата. Колкото по-светъл цвят има подвеждата, толкова по-повдигната ще изглежда тя. Аз използвам почти цвета на моята кожа. Айде, не е точно този цвят, зимата е този цвят, но в момента ми е малко по-светъл, така че придаваме този ефект отново на лифтинг. Нанасям на целия клепач, за да може след малко сенките да се прилеят по-лесно и също така да нямаме насъбиране на продуктите в линиите, тъй като на клепачите се събират най-много, тъй като постоянно ги движим, като мигаме. След като съм поставила телесните сенки на целия клепач, преминавам към ето този розов цвят, с който ще придадем дълбочина на окото. Ще го нанеса в сгъвката на окото и в края, като използвам ето тази четка, която също мисля, че е от Shein. В Shein, между другото, имат доста хубави и четки, и бюти блендери, така че може да ги пробвате, или пък ако искате, може да направя едно цяло видео по темата и да си поръчам много такива неща, да ги пробваме заедно в видео. Пишете ми долу в коментарите дали ще ви бъде интересно. Вижте колко добре и колко лесно се прилива. Дали е заради четката, дали е заради сенките, дали е заради техниката, не знам, но много лесно се работи с комбинацията от тези неща. Това, което правя е, както виждате, нанасям първо в сгъвката на окото, като блендвам нагоре към веждата. Стигам почти до самата вежда, като се оставя една тънка линия между нея и розовото, но тъй като то не е много тъмно, не мисля, че е някакъв проблем. Така... това е резултата, който гоня към двете очи. Сега е време със същата четка и със същото розово да нанесем и към края на окото, като аз започвам от центъра на окото и отново с същите движения към края, като горе-долу отрязвам там, където искам да бъде края на самата сянка. Не знам колко добре се вижда на светлината от телефона, но това е резултата, който аз гоня и който ми харесва. Правим същото нещо и на другото око.
Това е много лесна техника за грим и примерно в момента ми отнема повече време, тъй като обяснявам и се старая, нали, да се получава максимално добре, защото е на видео, но мога да ви гарантирам, че този грим се прави изключително бързо. Целият грим го правя за някъде 30 минути и мога да си го нарека горе-долу ежедневния ми грим, макар че е по-тежък от грима, който доста хора предпочитат, но на мен това си ми харесва. Така. Я да видя как е положението на камера. Ами това, което виждам е, че ето тук имаме още малко нужда. Време е и да озаря очите и да им добавя блясък. Това е моята любима част. Това ще направя като използвам ето такава плоска четка за сенки. Ще използвам сетинг спрей, този е на NYX. Без значение какъв сетинг спрей ще използвате наистина. Напръсквам четката добре. И взимам блестящ цвят, като аз винаги използвам златно, просто изключително много ми харесва как ми седи, може би защото съм с сини очи, но вие пробвайте, може пък сребърно да е вашето. Това, което правя е нанасям по този начин на целия клепач, като се опитвам даже да направя някакъв кът криз. От години не съм правила кът криз с коректор, просто защото видях тази техника някъде, не мога да се сетя от кой, с сетинг спрея и наистина не ми се е налагало след това да използвам коректор при нанасяне на сенки. Нанасям ги до сгъвката на окото, същевременно до средата на клепача. И може да видите колко много отваря очите. Това за мен е най-якият грим просто. Мисля, че на моята форма на очите ми седи най-добре, защото примерно на мен не ми седи хубаво очна линия. Не знам защо. Много рядко се получава да ми седи хубаво. Повтарям същото и на другото око, разбира се. Готова съм с сенките и отново се връщам на хайлайтера, като ще използвам същия хайлайтер с такава нормална четка за сенки и го нанасям под веждата. Това ми е най-любимата част от грима, честно ви казвам. Нанасям го под веждата и в началото на окото, което вече наистина добавя един много голям блясък. Озаряваме очите максимално. Определено, ако ме видите с насочена слънчева светлина право към лицето ми, ще видите за какъв блясък става въпрос. Правя същото и от другата страна. Така, почти сме готови с очите. Последното нещо, което остана да направя, е да си нанеса спирала. Използвам Sky High на Maybelline. Това за мен е най-добрата спирала. Просто най-добрата спирала от всички другерийни и бюджетни варианти. Веднага ще видите за какво говоря, когато си нанеса на едното око и каква е разликата. Друга моя много любима спирала е отново една на Lancome, която ще ви оставя долу. Мисля, когато се пребера в София да направя едно видео и да тествам едни 20-30 спирали и да видим коя наистина се заслужава и коя не, тъй като са ми се насъбрали много спирали, повечето от тях даже не съм пробвала. Така че пишете ми долу в коментарите дали искате и такова видео и дали би ви било интересно. Все пак за спиралите всеки си има някакви предпочитания, но тази прави миглите адски дълги, не ги сплъстява прекалено много, бих казала, тъй като аз се една идея харесвам по... Не точно сплъстени мигли, но по-уау ефект. Да са много черни, да са възможно най-дълги, да има обем и тази спирала ми дава всички тези неща. Показвам ви веднага едно нанасяне. Просто вижте каква разлика. Нанасям и на долните мигли, и на другото око.
Напълно сме готови с очите и грим визията ми е почти готова. Последното нещо, което остана, е да си направя и устните. За целта ще използвам тези два молива на Бруклин. Това за мен отново са най-добрите моливи, макар и изключително бюджетни. Ще използвам този в цвят 207 и този в цвят, всъщност този е 217, а този е цвят 207. Тъй като 217 е по-тъмен, започвам с него и очертавам цялата си устна, като аз почти винаги излизам малко и извън линиите. След като съм очертала устните си с по-тъмния цвят и преди да вземам по-светлия, това, което правя е в двата ъгъла на устните да нанеса още от тъмния цвят, за да може самите устни да имат омбре ефект и да изглеждат по-големи, отколкото реално са. Това е, което правим с тъмния цвят. Взимаме и по-светлия и го нанасям в центъра на устните, като преливам максимално. От много време не съм използвала червило за устни и си ги правя единствено с молив. Доста по-издръжливо е, също така не са толкова цапащи, така да кажа. Ако целунете нещо, някого хапвате, няма да ви се изтрият толкова, колкото се изтриват с червило, пък било то дори и матово. Приливам хубаво двата цвята и това е крайния резултат, който гоним за устните. Завършвам, разбира се, с най-любимия ми гланц на L'Oreal. Не мога да сетя в момента точно името, но ще ви го оставя отдолу в описанието, разбира се. Това за мен е най-добрият гланц. Той има плъмпинг ефект, много блясък, не лепне. И имам чувството, че наистина работи и прави устните да изглеждат по-големи. Разбира се, с парещ ефект е, така че ако не харесвате парещ ефект, този гланц няма да ви допадне. Но на мен изключително много ми допада и като цвят, и като ефект. Ами, скъпи приятели, това е моята финална грим визия. Доближавам се до вас още един път, за да видите крайните резултати. Много се надявам това, което сътворих, да ви харесва. Пишете ми долу в коментарите дали бихте изпробвали някои от продуктите, за които говорих, или някои от техниките, за които използвах. Ще ми бъде много интересно да разбера дали такъв тип видеа ви харесват и дали искате още от тях. А сега ви пожелавам да бъдете много здрави, много щастливи, много обичани и с мен ще се видите съвсем скоро.